Втората серия, виждате в момента на вашите екрани, Муса Хайдари от Косово. В шести коридор е Хайдари. Преди него Козмин Трофин от Румъния, седми коридор. Иван Сириус от Молдова. В петия Марко Воза от Сърбия. В четвърти е Левент Атеш от Турция. Свен Цепуш от Хърватия е във втори коридор. Астрид Криезио от Косово във втори коридор. И Николай Мариан Коман от Румъния е в първа пътека. Най-добър резултат от състезателите тук е Козмин Трофи, който е в седми коридор, 1.46 и 41. Постижение под 1.50 имат още хървати на Свен Цепуш, Левент Атеш от Турция, Марко Воза от Сърбия и Муса Хайдари от Косово. Сега излиза начело Свен Цепуш, опитва се и Муса Хайдари да намери място сред първите. Козмин Трофин, Муса Хайдари, Свен Цепуш, челната тройка до момента. Сърбина Марко Воза се опитва също да се закачи за челните трима. Последни 400 метра, 53 секунди, което е доста бързичко темпо. Муса Хайдари, борба с Козмин Трофи за първата позиция. На трето място вече излиза турчина Левент Атеш. Битка за... сега атака на хърватина Свен Цепуш. 150 метра има до финала. Муса Хайдари на второто място. Левент Атеш трети, а ето че Козмин Трофин вече е на четвъртата позиция. Козмин Трофин се опитва да си върне третото място, но това няма особено значение, защото Свен Цепуш ще бъде шампион за сребърния медал, битка между Муса Хайдари и Козмин Трофин.